Здравейте, приятели! Включвам се, за да ви съобща една прекрасна новина, която може би преди един месец имаше оплакване от умора физическа и психическа. Предложих един продукт, който много остана доволна. И ето нейните коментари. Преди един месец споделих с чета, че имам физическа умора, отпадналост, не се чувствам добре, въз основа и на килограмите ми и на заболявания. И тя ми предложи един продукт Mindmaster, за който ми каза, че е с немско качество и се надява, че ще остане доволна. Мога да кажа, че след втората седмица останах впечатлена, защото започна да ми изчезва и умората, започна да ми изчезва това задъхване, което го имам и се почувствах много по-добре. За това, че препоръчвам Mindmaster като едно добро средство за отпадналост, за умора и изобщо за подобряване на физическото състояние на човек.